А сега ще ви разкажем за едни български ръчно такани килими, които ще красят Версай. Производителите им вече се радват и на признанието на английския кралски двор и едва смогват с поръчките на знатни особи от целия свят. С тях и тяхното изкуство ни срещат Рада Богданова и оператора Кирил Тасев. От 8-ми клас, като излезахме до сега, работиме. Джема е една от 30-те жени, чието труд високо ценят величия като принц Чарлз. На тази снимка той се ръкува със собственика на българския цех Нино Пърпулов. Това ми коства 18 години от живота, за да стигнем до това ръкуване. На това се посвещават и децата на собственика. Да издигнат килимарството от замиращ поминък до рядко изкуство. Изискващо за начало сърце. Работа от сърце. Ако не ти идва отвътре, няма сила, която да те задържи цял живот пред стана, споделят и колежките на Джема. И те като нея са с завършен 8-ми клас. 300-та година. Работиме. С завидна сръчност претворяват цели културни епохи. Короната, ето е тук на снимката. Челата, която е била изключително заложена в имперския стил. И монограма на Наполеон. И нищо не знам за него. Само килима, къде си, така, не друго нищо. Жените могат, а работодателите им знаят. Това е формулата на успеха на този малък цех. Шансът идва през 2003-та. Нино Пърпулов е единственият килимар, който се наема да пресъздаде модел от 1837 година за лятната резиденция на кралица Виктория. Ето го. Английски художник 2 години си е играл с водни бои да възпроизведе дизайна. Ние тук го обработихме компютърно и го изтъкахме в рамките на 8 месеца. 26 жени на 2 смени. Няма стан в света, който да може да произведе такава форма. Килимът се състои от 3 части. И при най-малкото несъвпадение, поръчката би пропаднала, а цехът фалирал. Ефектът от високия залог. И имаш самочувствие. И кралски поръчки. Включително и от крале на рока като Мик Джагър. От банки, музеи и библиотеки. За българските килими, британската задруга на майсторите допуска изключение. Те са единственият чужд продукт в нейната палата. За приемната на Тони Блеер имахме една специална поръчка, тъй като те се оплакваха, че индийски килим повече от 1 година не може да издържи. Как се прави траен килим? Ще почна да го пресовам, което пресовката затяга реда, да не се измушат клубчетата и става основата по-здрава на килима. Колкото по-нагъсто са възлите, толкова по-здрав и богат е килимът. Нагъчкане килима и при работа на жените е малко по-трудничко. И още терминология от кухнята. На този уред му казват набивачка, а на тази жена – мотачка. Не защото се мотая, обаче. Не! Мота прежда. Ето тук сега е най-сложното вече – кастренето, което трябва да бъде изгладено и тогава всичко блесва. За да блеснат, тук са разработили вече над 6500 цветови нюанса. Когато направя мострата и изпратя в Англия за обсъждане, не се налага да правим втора мостра. 80 цвята ще бъдат вложени в този килим на името на Наполеон за Версай. Как си почиват очите на тези жени след часове взиране в десетките багри? Гледаш едновременно модела, а може да си мечтаеш. За Събуди се, Рада Богданова.